Never been the type to be told what to do. Don't need your opinion. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Приветствам ви с добре дошли в Градска художествена галерия Дечко Стоев. Уважаеми кумове, скъпи родители, днешният ден е празничен за нас, но той е много важен за двама млади хора. Анелия Иванова-Митева и Андрей Красимиров Самионов заявиха в община Поморие, че желаят да сключат граждански брак. Документите са изрядни. Гражданският брак може да бъде сключен на законно основание. Преди да пристъпим към самото подписване на документа за граждански брак, е необходимо да чуем вашето съгласие. Кажи сега пред нас, Анелия, приемаш ли сама пред своята съвест? Приемаш ли до края да бъдеш ти единствената спътница в живота на Андрей? Не само в дни на щастие за вас, но и в дни изпълнени с труд и изпитание. Приемаш ли? Да, приемам. Пляскайте ми малко. Или така да пляскате? Да, хайде пляскай, пляскайте. Приемаш ли, Андрей, да свиеш дом за цял един живот с Анелия? Не онзи дом, в който всичко има и нито от човешка топлота, а дом на мир и обич споделена. Приемаш ли? Да, приемам. След като чухме вашето съгласие, е ред да подпишете всички вие и аз вашия акт за граждански брак. Първо при мен трябва да дойде Анелия, заповядайте към мен. Пак така погледня. Благодаря. Мария, заповядайте. Добре. Иван, заповядайте. Така, да усетите мастилото. Не са ето така, сега вече ще стане. Спокойно, готово.
съгласно закона и обичая, съгласно правомощията, дадени ми от кмета на община Поморие, обявявам гражданския брак между Андрей Красимиров Симеонов и Анелия Иванова Симеонова за сключен. Много бурни ръкопляскания. Пръстен се дава за обич. Пръстенът е знак на съюза, който доброволно се сключва между вас. Отпечатък за вярност и преданост на мъжа към жената и на жената към мъжа. Линията на пръстена няма край. Така както не бива да има край и вашият стремеж един към друг. Андрей, вие сте първи на лява ръка на безимен пръст на Анелия. Браво! Сега така пръстена да го видим. Така. Браво. Хайде сега Анелия. Да поставя пръста на Андрей. Много хубаво се виждам. А сега дълъг и стръмен ще бъде пътят, който ви предстои да извървите. Той ще бъде осеян с много веселие, но в живота е така, ще се прокрадва и тъга. Ще бъде осеян с сладости, но ще се прокрадва и горчивина. Помагайте си, споделяйте. Дръжте се ръка за ръка. Така ще сбъднете всички ваши мечти. Сега заповядайте да отпиете. Това е вашата първа глътка като семейство Симеонови, която ще споделите с кумовете, а кума очакваме да каже какъв е вкуса на шампанско. На здраве, павете! Сладък. Абе, ние чакаме да е горчив, да го подсладят. Вие казвате, че е сладък. Сега вече е горчиво. Горчиво, давай! Ако искате още да отпиете, май не дава. Има си място. Младо семейство Симеонови, с подписването на акта за граждански брак днес, вие осъществихте най-съкровенната мечта на всеки един човек. Да има до себе си любим, приятел и топлина в семейното огнище. Никога няма да помръкне щастието в онова семейно гнездо, в което има много обич и всеотдайност.
да можеш да разбереш другия, да простиш, да посочиш нежно и деликатно това, което искаш, без да огорчиш, да съхраниш любовта си чиста и свята. И не забравяйте, нищо не наранява чувствата така, както недоверието. Една капка катран е способна да горчи една каца с благоуханен мед. Уважаеми кумове, присъствието ви тук е израз на уважение и доверие. Съхранете това доверие и занапред. Останете техните искрени приятели, които казват истината. Младото семейство ще има нужда от вашата подкрепа. А вие, Андрей, бъдете опора на вашата съпруга за това, че ви дари с цялата си обич и доверие. Съгласна съм, че мъжът е опората в семейството, но не му връчвам документа. На вас, Анелия, предавам вашият семейен документ, защото призванието на жената от най-древни времена е да пази всичко ценно и светло в семейството. Пожелавам ви да съхраните нежността, любовта и хармонията във вашия дом до края. Честито! Бъдете!
çok mutluymuşum. Islak bir halde kendimi karşısında otururken bulmuşum. Ne de güzelmiş senin yağmurun, ay değil ben tutulmuşum. Geleceksen bana sen gel, biraz sarıl, elini ver. Ne olur sana dokunmama izin ver. İçinde biraz ben varsam eğer. Geleceksen bana sen gel, biraz sarıl, elini ver. Ne olur sana dokunmama izin ver. İçinde biraz biz varsak eğer. Anladım ki bunca zamandır bomboş gezip durmuşum.